След като успяхме да попълним заедно от първа до седма точка в апликационната форма за подаване на документи за безплатни слънчеви панели за битово-гореща вода, ви обещах допълнително видео единствено и само за точка 8 прикачени документи. Стартираме и с 8 точка. Това е падащото меню, при което трябва да започнем с въвеждане на необходимите данни. Съответно, вид документ. Първият документ, който трябва да бъде попълнен и прикачен, е декларация при кандидатстване. Къде може да намерите тази декларация като темплейт или като подложка? В насоки за кандидатстване, ако помните още като стартирахме регистрацията и влизане в системата. ISUN влизате, като изтегляте съответно файла, който съдържа абсолютно всички документи. След като го изтеглите, вътре в него се съдържат и декларациите, в документи за попълване, именно декларацията при кандидатстване. Освен нея има и още две декларации, на които ще се спра съвсем кратко върху тях. Декларацията за кандидатстване, която виждате в момента, е първият документ, който трябва да бъде попълнен. Вторият документ, който е приложен тук, е декларация за съсобственик. Това е за хората, които живеят в многофамилни жилищни сгради, когато кандидатстват, и съответно пълномощно, ако документите не ги подавате вие лично, а сте упълномощили ваш близък, приятел, познат, който с неговия електронен подпис ще ги подаде. Ние отваряме декларацията при кандидатстване. При тази декларация това, което е важно, даваме шанс тя да бъде също достъпна. Така, ето е декларацията за кандидатстване. С цел да спестя време, ще попълня всички необходими полета и ще минем заедно през тях. Няма да се притеснявате, няма нищо сложно. Ето вече и попълнената декларация при кандидатстване. До подписаният 3 имена Жечо Дончев Станков с един граждански номер 820804, последните 4 умишлено са затъмнени. Раздел 1. Декларация за изпълнение на критериите за допустимост и липса на основания за недопустимост на кандидата. Декларирам, че жилището, за което кандидатствам, е. От тук нататък попълвате имот с идентификационен номер, град Бургас, квартал Сарафова улица, Ангел Димитров 71. В скобите също е описано, че е необходимо по такъв начин да идентифицирате имота, че да е ясно конкретно имота, за който става въпрос. Втора точка. Жилището по точка 2 се ползва само за жилищни нужди, което е изключително важно. Не трябва да има регистрирана търговска дейност там или каквото и да е юридическо лице. Точка 3. В жилището. Тук е изключително важно, защото трябва да се отбележи единствено и само вярното. По какъв начин се отбелязва? След двойно щракване върху самият квадрат, може да изберете not checked или check, дали да сложите отметка или да не сложите, респективно без отметка квадратчето изглежда така, с отметка. Това в нашия случай е вярното. В жилището се използва неефективен източник на топлинна енергия, на печка, котел, камина или други, на твърдо гориво, дърва, въглища или други, към момента на подаване на предложението. При предложение по вариант 2, посочен в точка 5. Това е варианта, в който кандидатствате за изграждане чисто нова инсталация за битово-гореща вода, като тя към момента на кандидатстване не е изградена. Ако вече имате такава изградена и искате да кандидатствате за възстановяване на средствата, то трябва да сложите отметката на втория вариант, а третия вариант е, ако не ползвате, никога не сте ползвали неефективен източник на топлинна енергия. Декларацията надолу продължава с много други детайли, които декларирате. Моля ви да се запознаете детайли с тях, за да не стане така да декларирате невярна информация. Накрая на декларацията посочвате дата и подпис. Това е възможно да го направите с електронния си подпис или след като принтирате тази декларация, саморъчно я разпишете, поставите датата и респективно я сканирате отново в документите. След като сте сканирали подписаният документ, се връщате отново в апликацията, апликационната форма в ISUN, където първият документ, декларация при кандидатстване, описани в полето описание,
трябва да бъде избран вече като такъв подписан документ с електронния подпис. Ето го, прикрепяме го. Това още веднъж отбелязвам, трябва да е или сканирания документ с вашия подпис, или електронно подписаният, и той се зарежда в eSUN. Вторият документ, който трябва да приложите, е документ, показващ вашето гражданство. Такъв документ е вашата лична карта, сканирана от двете страни, отделно саморъчно написано вярно с оригинала трите ви имена и подпис, за да може да бъде удостоверено, че информацията е вярна. Също трябва да бъде прикачена към eSUN. Документ за собственост. Тук говорим за нотариален акт или друг документ, който удостоверява собствеността на имота, който притежавате. Също избираме сканираният вече документ за собственост. Още веднъж ви моля саморъчно, вярно с оригинала, 3 имена и подпис, за да удостовери верността на документа, който прилагате. Удостоверение за наличие на липса на задължение към общината. Отивате в общината, на територията на която се намира имота, с който ще кандидатствате, и подавате съответното заявление, с което искате удостоверение за липса или наличие на задължения. Ако имате такива, незабавно трябва да ги платите, за да може да кандидатствате. Удостоверение за наличие и липса на задължения, след като го получите чисто от общината, също трябва подписано саморъчно, вярно с оригинала, трите ви имена плюс подпис също да бъде прикачено. Не на последно място, фактурата за потребление на електрическа енергия. Трябва да поискате от EVN, от Енергопро или от съответно Електрохолд информация за вашата фактура за потреблението 6 месеца назад от подаването на вашите документи, което ще удостовери, че там фактически живеят хора. Добавяме допълнителни графи, защото това не са всички документи, които са необходими. Така. Минаваме през падащото меню, за да видим дали не сме изтървали нещо. Имаме вече подадена декларация за кандидатстване. Изрично пълномощно за подаване на предложението за изпълнение на инвестицията. Ако упълномощавате друго физическо или юридическо лице, то трябва да прикрепите и пълномощно за подаването и изпълнението на проекта. Декларация за съгласие от собственика на имота. Ако сте повече собственици, респективно в многофамилна жилищна сграда. Dокумент за постоянен адрес. Ако постоянният ви адрес се различава от този, който е в личната карта, именно точно сградата, за която кандидатствате, трябва да бъде ваш постоянен адрес, трябва да изкарате такъв документ също от общината по местонахождение на имота. Документ, доказващ вашето гражданство, вече сме го прекачили. Документ за собственост, вече сме го прекачили. Удостоверение за наличие на липса на задължение. Също, още веднъж документа, подавате такова искане към общината по адрес на самия имот и издават съответното удостоверение. Решение на общото събрание на собствениците. Такова ви е необходимо единствено и само ако живеете в многофамилна жилищна сграда. Фактури за потребление на електроенергията. Такова вече сме прикрепили. Проекто решение по член 151 алинея 10 изречение първо. Това е една част от апликацията, с която честно казано така имам несъгласие, че изискват от вас такива документи. За какво става въпрос? Както бях поел ангажимент към вас, изменихме Закона за устройство на територията, така че за такъв тип строителство, фотоволтаични или соларни панели на покрива за топла вода или за електричество, да не е необходимо в еднофамилните сгради, да не е необходимо издаване на строително разрешение. Именно за това е необходима само кратки, по-съкратена документация, част конструкции, част ОВК и част електро, които на този етап от кандидатстването аз не бих ги изискал, защото една част от хората, които кандидатстват, най-вероятно, ако не получат финансиране и не бъдат одобрени, няма да изградат тези инсталации. С други думи, ако направят проектантска документация и заплатят такава на проектантите, то ще бъдат загубени средства за тях. Въпреки това колегите са ги изискали и трябва да бъдат приложени. Получава се нещо като последната програма за саниране, където се поиска от хората да имат
енергийно обследване на сградата, което сами трябва да финансират, без значение дали ще бъдат одобрени или не, и средствата им се възстановяват единствено и само ако бъдат одобрени. Така че тук не бих подходил по този начин, но колегите са го изискали, така че трябва да ги приложим. Проект част електро. Така, добавяме още един ред отново с същата сигнатура, изречение първо. Проект в част конструкции и само секунда да прикачим файла, да изберем отново член 151 изречение първо и проект по част ОВК. Така че прилагаме и трите проекта, като последният документ, който остана и трябва да прикачим, е офертата за всяка една от дейностите. В нашия случай е оферта. В случаите, когато кандидатстват хора, които вече са изградили своята инсталация и кандидатстват за възстановяване на средства, документи за доставената и монтирана инсталация. Така че в нашия случай е оферта за всяка една отделна инвестиция, а именно оферта за доставка, монтаж и въвеждане в експлоатация на самата инсталация. Така ще използвам краткото време, което имаме, да попълня и средната графа, която виждате, че остана празна. Така, виждате и средната част вече сме попълнили. Това са всичките документи, които е необходимо да прекачите. Така, след като имаме вече попълнена и 8-та точка, има други два важни бутона, които е хубаво да използвате. Именно на първо място проверка на формуляра за грешки. Нека да видим нашия формуляр към момента има ли нещо, което системата разпознава като проблем. Когато няма допуснати грешки при попълването на данните във формуляра, излиза тази зелена отметка. Справили сме се добре до тук. Виждате, че не е кой знае какво попълването на документите и трябва да запишете формуляра в системата, за да може, ако излизате от системата, всичко да ви е запазено като информация. Формулярът е записан в системата, последният запис е към 5 часа и 28 минути. От тук нататък предстои също важната част към предаването на този формуляр дигитално. Именно трябва да продължим. След като е прегледан изцяло и няма допуснати грешки, можем да приключим. Вашето проектно предложение е приключено, но не е подадено. Това е изключително важно. Все още не сте подали вашите документи. За да го подадете, трябва да достъпите секция Подай предложения, за да го изберете от приключените и да използвате бутон Подай предложения. Така. Е OK. Влизаме в менюто Подай предложение и съответно тук трябва да сложим отметката, че сте съгласни по време на етап оценка на проектното предложение, комуникации и редакции на всичко, което са забелязали колегите, по електронен път да бъде изпращано съответно на имейла, с който сте се регистрирали. Така, продължи. Тук съответно, ако цялото ви проектно предложение на външен електронен носител е необходимо да бъде предварително заредено, подаване на проектното предложение от системата, какъвто е нашия случай, през цялото време работихме заедно вас директно в системата, избиране така
тези, които са приключени. Виждате, имаме един приключен формуляр, който трябва да бъде подаден най-късно до 10.11.2023 в 5 часа. Подаването на проектното предложение, наименование на проекта соларни панели за моя дом. Още веднъж, за улеснение на проверяващите, е хубаво след наименованието да напишете още веднъж адреса, от който кандидатствате, написани по кой проект се кандидатства, кандидата, който кандидатства и съответно натискаме действието подай предложението. Продължи. Отново влизаме в всичките стъпки, които имаме. Продължи. Така. Тук има стъпки, които всеки от вас, следвайки внимателно, ще се справи да може да завърши подаването. Електронно подаване, за да подадете вашето проектно предложение електронно, е необходимо да разполагате с квалифициран електронен подпис. Аз разполагам с такъв от колегите от BitTrust. Сваляте съответния софтуер, който със сигурност може би вече разполагате. Изтегляте проектното предложение в първата част, подписвате с електронен подпис, заредете електронния подпис и подаване, последната стъпка, подаване на проектното предложение. Предвид факта, че всичките стъпки са детайлно и лесно описани, няма да минаваме заедно с тях. Ако някой от вас има въпроси, проблеми с самото подаване на информацията, ако желае също да опишем и другите процедури, които са за 10 кВт инсталации за производство на електрическа енергия с комбинация с батерии, или иска да си възстанови средства на вече изградени такива инсталации, да ни пише на коментарите под видеото. Ще направим всичко възможно, за да ви помогнем с моя екип. Продължаваме напред и с други видеа, които ще ви бъдат от помощ и за напред.